Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 115-ти псалм. Не на нас, Господи, не на нас, а на Своето име въздай слава, заради милостта си и заради верността си. Защо да кажат народите, къде е сега техния Бог? Нашия Бог е на небето, прави всичко, което му е угодно. Техните идоли са сребро и злато творение на човешките ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват, ноздри имат, но не миришат, ръце имат, но не докосват, крака имат, но не ходят, нито издават глас от гърлото си. Подобно на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Израиле, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Доме Аврамов, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, уповавайте на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Господ си спомни за нас, ще ни благослови. Ще благослови Израилевия дом, ще благослови Ароновия дом, ще благослови онези, които се боят от Господа, и малки, и големи. Дано Господ ви умножава все повече и повече, вас и децата ви. Благословени сте вие от Господа, който е направил небето и земята. Небесата са небеса на Господа, а земята Той даде на човешките синове. Мъртвите не хвалят Господа, нито онези, които слизат в мястото на мълчанието, но ние ще благославяме Господа от сега и до века. Алилуя! Нека да чуем и откъс от книгата Битие, 19 глава, от 15 до 26 стих. Когато се зазори, ангелите настояваха пред Лот, като казваха: «Стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш сред наказанието на този град». Но той се бавеше. Затова мъжете хванаха за ръка него, жена му и двете му дъщери, изведоха го и го поставиха вън от града, понеже Господ го съжали. И като го изведоха вън, единият каза на Лот: «Бягай за живота си, да не погледнеш назад, нито да спреш някъде в цялата тази равнина. Бягай на планината, за да не погинеш». А Лот им каза: «А, Господи, не така. Ето, слугата ти придоби твоето благоволение и с опазването на живота ми ти правиш още по-голяма милостта, която си показал към мен. Но аз не мога да побегна до планината, да не би да ме постигне зло и да умра. Гледай, моля, този град е близо, за да прибегна там, и е малък. Нека побегна там. Не е ли малък град? И така живота ми ще се опази». Той му каза: «Ето, слушам те и за това нещо, че няма да разоря града, за който ти говори. Бързай, бягай там, защото аз не мога да сторя нищо, докато ти не стигнеш там». Затова този град беше наречен Сигор. Слънцето изгряваше над земята, когато Лот влезе в Сигор. Тогава Господ изля върху Содом и Гомор сяра и огън от Господа от небето. Той съсипа тези градове и цялата равнина, всичките жители на градовете и земните растения. Но жена му на Лот след него погледна назад и се превърна в стълб от сол. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден. Сряда, 28 юли. Спомням си първия път, когато баща ми прочете историята за Лотовата жена. Като дете не разбирах защо е погледнала назад. Искаше ми се да извикам: «Не дей, не се обръщай!» Но тя го направи и плати живота си. Сега разбирам защо може да се обърнала. Напускала е познатото. Вероятно е обичала някого в онзи град, а може би и самия град. Имало е моменти в живота ми, когато ми е било много трудно да продължа, без да съжалявам за нещо, с което се разделям. Когато се преместихме в друг щат, далеч от семейството, с мъка оставих хората, които обичам. Направих си списък с причините за преместването. Когато ме изпълваше тъга по миналото, го прочитах и си припомних за Божието водителство. Можем да се доверим на Бога, когато ни казва да тръгнем напред и да не се обръщаме. Като се обръщаме назад, правим тръгването по-трудно, отколкото трябва да бъде. Съдбата ни може да не е толкова драматична, колкото на Лотовата жена, но със сигурност ще страдаме, ако пренебрегнем Божия призив да продължим, без да скърбим за миналото. Затова, когато Той ни призове, нека го последваме с увереност, че ще ни заведе до най-доброто място, на което да растем и да намираме радост. Отче, помогни ни винаги да гледаме напред, към това, което си приготвил за нас, а не да се обръщаме назад със съжаление. Амин. Мисълта за деня е: с Господ мога уверено да вървя напред. Нека да се помолим. Господи Боже наш, Ти знаеш колко трудно ни е понякога да се разделим с миналото.
Колко много връзки ни свързват с хората, местата и обстоятелствата от нашия минал живот. Колко трудно ни е да се разделим с старите си привички, да се отречем от греховете си, да изоставим греховните си навици. Но Ти си с нас и Твоята сила е тази, чрез която ние можем да продължим напред, да се откъснем от това, което ни дърпа назад и да се устремим към целта, която Ти си поставил пред нас. Давай ни сили да продължаваме живота си заедно с Теб, без да съжаляваме за миналото, но с изпълнени с благодарност сърца да Те прославяме в нашия живот, като наш Спасител, като наш Изкупител, като наш Небесен Отец и Приятел. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко в името на Отца, Сина и Святия Дух се молим. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.